Ето е пак. Лиза. Ето е Лиза и тати. Ето я мама. Ето е пак. Лиза на първито си виенско колело. Нищо, че мене повече. Как може да е щипно? Това внимаваме да не я погаваме. Ой сега. Направим още две кръги, ще излезе надолу. Ето я мама отново. Това е първото виенско колело на Лиза. Май второто или третото за мене. И да ти кажа честно, Лиза хич не е страх. Докато мене чувствам се едно, че ще умра сега. И сега трябва да спра видеото. Затова чао, чао.